Сградата е строена в края на 30-те години на миналия век и е със статут на паметник на културата. Тя е център за музикални прояви и обучения и се нуждае от спешни мерки за укрепване ремонт поради прогресираща ерозия, която застрашава не само нейната цялост, но и безопасното и ползване за обществени цели. Затова през септември собственика Народно читалище развитие 1869 кандидатства за целева финансова подкрепа по програма Опазване на недвижимото културно наследство за конструктивно укрепване, ремонт на покрива и фасадите на музикалния дом. Проектът е съгласуван в Националния институт за недвижимо културно наследство и е одобрен със становище на Министерството на културата. На лице е разрешение за строеж от община Разград.